Часове наред, без почивен ден, вече 10 години Илиян Русев, или както го наричат всички скури, е отдаден в помощ на специалните деца и то напълно безплатно. Награда за труда му е да вижда подобрение в състоянието на всяко едно от тях. Тия деца, особено с аутизъм, които започнат като изразходят тая енергия, те освобождават и мозък. Примерно едно дете с детска церебрална парализа, за да може да отиде до тоалетна или да се отиде до кухнята или да се измие зъбките, ръцете. Това е много важно. Седим в живота си, не е стъпвал на краката си. Сега в момента върви във водата. Да, във водата, но върви. И отделно плува по 300-400 метра. Той по-показателно няма. Няма дете, което да няма подобрение. Когато Скури видял, че неговите упражнения и плуването подобряват състоянието на децата, започнал да мечтае за изграждане на рехабилитационен център. Основал фондация Александър Русев на името на сина си, когото губи на 24 години и който също е тренирал деца с увреждания. А нуждата от такъв комплекс е безспорна, защото в Русе няма достатъчно басейни, а деца и дори възрастни от цялата страна търсили Скури за помощ.